Връщаме се отново у нас. С малко над 8% ще се повиши цената на природния газ за месец юни. Това каза председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов по време на днешното открито заседание. По думите му, цената ще се повиши от 54 лева и 70 стотинка на мегават час на 59 лева и 55 стотинки.